Здравейте, шоголета, съм ToxinBG и в момента играме Minecraft и това е поредният епизод на Minecraft туториали. Да, и този туториал ще бъде за Portal Gun. Така че първо си давате команд блок с Minecraft команда на блок. Така, взимате ръчка или там какво трябва да. И слагате ето това тук. Да, команда ще има в описанието. Така. И сега активирате команд блока и да, на този свят вече ще ни са всички туториали, които ще ги има. Така че пускам. Да, пак става така. What? Create if you using the creation, don't be report this command, provide my YouTube or... Значи трябва да има човека, който е създал командата на неговия YouTube канал и от неговото описание може да видите командата. Така. Опа, фак. Тук може ли? Delete machine. Also don't push me. Drop the ball and enter pearl and book of iron. И тук май имаше команд блок. Delete machine. Добре, какво искаш то? Drop a ball, ender pearl и блок от get the code. Добре, значи трябва ми такова. Ender pearl. И блок от iron. Така ли трябва? Окей, бам, бам, бам. Ето стана хора. Така. Сега. Сега как работи това? Например, изстрелваме ето на там някъде. Да, ето е там портала, виждате го. Виждате в момента къде е. Така, сега го изстрелвам на там. Си пусна Optifine да видя къде ще падне. Да, ето е там падна. Вот, ама трябваше да я. Така. Добре, идваме от тук и ще излезем от тази страна. Да, това беше Minecraft Portal Gun. И да, този епизод ще има 2 туториала, защото 100% става супер кратък. Няма просто какво да ви. Да, значи Portal Gun-ите нали, могат да се ремувнат, като дропнете лъка. И те се ремуват. И вече може да направите в един. Там, например, и ето една е там някаква. Да. Сега виждате къде отдръпва. Той не се получи. Да, и ето къде е в момента. Да, това ще бъде първата част от клипа. Сега започва втората. Така, втората част от клипа, няма да изрязвам защо клипа. Махвам това. Втората част от клипа ще направя няколко неща, които може би някои от хората не знаят за Minecraft. Така, първата част е, че ако... Сега само да взема овцете. Къде са зайците? Да, заек. Не, какъв заек? Овце, какво ми трябваше още? Да, наковалните. И неймтаг. Къде тъпи неймтаг? Яке? Опа, хет. Трябвам само 3. Да направим по-скоро нам това. Така. Слагаме тук
едно такова и пишеме как беше? Dinner Bone беше. Да, и слагаме тук това другото и го пишеме Jep долна черта. И него го взимаме, слагаме в цата и ако кръстим Jep и виждате тя става, си променя цветя винаги и това се нарича още Colorful Sheep или нещо подобно. Сега ако кръстим Dinner Bone, тя са... Окей, втори опит. What the heck. Добре, Dinner Bone. Трябва ли да така? Вот, окей. Dinner Bone. Ето стана. Сигурно, например, ако не трябваше да сглавна буква Bone. Тя се обръща обратно, това става с абсолютно всичките такива хора. Им прити крави и всичко. Dinner. Това трябва таковно. Дето вижте, с всяко нещо става. С такова чудо. С ето с тук малкия. Ето така. Да, вижте, обръща се всичко. Така, преминаваме към следващото нещо. Чакайте малко, само искам да видя. Не. Добре. Преминаваме към следващото нещо. Второто нещо. И то е, например, като подредите букшелфове. Не знам дали става с други блокове, но ще пробвам и с други блокове после. И сложите, например, чакай да го разширя още един път. И сложите, например, ето тук на такова релсче и една количка. Обаче, да, преди можеше да се маха това. Като се сложи класа, сега не може обаче. И с това правим така. Сега слагате тук едно отгоре. И какво ще ми трябваше? Да. Това го махате, слагате това тук. Отгоре една ръчка. Отгоре слагате една ръчка. Ама, не беше така, не беше така. Бърках. Това тук. Мисля, така беше. Да, отгоре слагате една ръчка. Бутате това. Да, и виждате, че почти колата не се вижда понякога. Чакайте само да бутна по-назад. Да, и тя може да се помисли за бънчънк, обаче тя се е тук и може да се отвори. Сега слагате тук работите. И тази страна също може да се отвори. Само трябва да научите правилното място. Чакайте да оправя малко. Не, пази се. Да, точно е така трябва да. Точно е така. Само да се бутни малко. Не мога да отворя, не знам що, ама. Окей, чакай, ще го направим много. Не знам, що не проработи. Така, те поставяме тук. Ама ние, той трябва да е така, майко. Защо не става така? Добре. Това го слагате тук, чупите това отдолу. Слагате това. Бутите това тук. Бам. Да, това напълно покрие колата, после го запълвате с бушеве. Да, и ето вече ви работи. Вече ви работи всичко. Може да се отваряте. Това е нещо като скритчета, може да работи много хубаво в PvP сервери. Да, отзад се гледа. Виждате, само тискате десен бутон и той се отваря. Добре, това сега започваме към трето нещо. Само да седи какво трябва да направя. И това ще изрежа отново пипа. И мислих и следващото нещо, което може. Значи, когато сложите банер, да, и виждате, той се прецаква и преди нещо се бъгва.
и долу. И така може да се гледа само половината банер, това, което искате, или за нещо като да, нещо като картинка, или нещо като кърп. Да, е това, например, много прилична кърпа. Например, за някакви си простройки и тем подобни. Направя нещо, което може би всеки го знае. Но аз тъй като го научих преди, може би 2-3 месеца. Е малко по-рано, да, ама пак. И за това реших да го направя. Така че, давай. Ако го знаете, сори. Да, това беше проблемът копия. Така че, някой ми пише. Не, няма да отговарям топ. Им пред миналия път, достатъчно много проблих клипа с случаито. Така, с Blaze може да печете най-различни неща. Им пред Blaze и кофата слава ми ще ви издържат най-много. Да, вижте, почти не съм намалил. И кофата слава, знам, че може да ви спече цял стак. Им каквото иде. Така че хора, ако клипът ви е харесал, абонирайте се, лайк за него и да се върна там, където съм си, защото ще се загубя. И до скоро. Не забравяйте, да, ще да ви кажа първо. Изчакайте. Така, значи искам да ви кажа за новия ми банер. Значи, това е един приятел, който снимахме, нали, там първи епизод на Юрсито. Той ми го направи новия банер и линк към канала му ще има в описанието. Така че до скоро.